Празникът Свети Трифон за Рязан идва от дълбока древност, още от времето, когато траките се прекланяли пред бога на виното Дионис. Още от тогава идват. Различни са причините и притчите, нали, за създаването на самия празник и пък името му Свети Трифон за Рязан. Една от тях е, че Свети Трифон обичал да си попива и отишъл в налозето да работи. И жена му тръгнала да му носи храна, обаче преди това през нощта тя сънувала, че той си отрязал носа. И така е притчата. И си отрязал носа. И тя тръгнала да му носи храна на нивата и го вижда, че и пиян, и му казва: внимавай, нали, като работиш с този нож, с косера, да не се порежеш. И както си приказвали, така си, той си разрязал просто носа нагоре. И оттам тръгва, нали, светостта на Свети Трифон. Той е бил праведен християнин, за което трябва да се отбележи, и така се създава, нали, мита за Свети Трифон за Рязан, който в последствие минава като празник на лозарите и винарите вече, и даже и градинарите влизат в този празник. Той има някаква взаимовръзка, тъй като от градините излиза, нали, зеленчука, който се прави салата за ракията и след това се минава на вино. Това си е самата истина. И по този начин се празнува много години наред. Никога в България не е представало празнуването на този празник. И с него фактически започват така наречените полски работи, т.е. след празника Трифон за Рязан започва резидбата на лозето. Започват вече всички ония мероприятия, които са необходими за производство на грозде. И това е хубав един повод, нали, за самите празнуващи. Отделно от това, точно на този празник хората дегустират вината, които са направени, и определят цар, нали, който е с най-доброто вино. И от който те на следващата година ще се учат, нали, да произвеждат по същия начин вино. И искам в най-накрая да кажа на всички лозари: честит празник, работете. Древните римляни са казали: във виното е истината.